Ти се успокои се най-накрая. Изкарайте. Той сега е. Ай, го снимат ти, човек ли оби? Какво се занимавате ви? Аз не знам още. Се занимавам. Я изчезвайте от тука, парашутисти! За какво ви задържат? А той ме задържа. Я изчезвайте! Специализираната полицейска операция, която стартира днес на територията на областната дирекция, започна днес сутринта. Тя ще продължи на различни места на територията на областната дирекция. Тя се провежда, като е насочена срещу престъпления, свързани с изборното законодателство и правата на гражданите, както и за битовата престъпност и наркоразпространението. Така че самата операция все още е в ход. Не мога да кажа окончателни резултати, тъй като все още има обекти, които следва да бъдат проверени и лица най-вероятно, които да бъдат задържани. Това е наркотичното вещество, опаковано по този начин, като дози. Когато купувач отиде да си получи стоката, получава и това талонче, на което има QR-код, регистрира се по този начин и влиза в телеграм канала, където са всички, които търсят и могат да се получат това, което търсят. Не знам още. Не знам още. Още има. По-достъпни са. Достъпни за купувачите.